И към останалите теми от региона, със своите дипломи за успешно завършено средно образование получиха днес 125 зрелостници от профилираната природо-математическа гимназия във Враца. На тържествена церемония с призови награди, медали и плакети бяха отличени учениците от випуск 2024. От името на педагогическия колектив на гимназията, директорът Татяна Василева благодари на 12-класниците за изключително високите резултати на държавните зрелостни изпити. Днес се дипломират 125 възпитаници на гимназията, от които 111 са с отлична диплома. 44... от тях са с успех 5,90, а с успех отличен 6,00 са 31 ученици. На държавните зрелостни изпити нашите възпитаници получиха 20 пълни шестици, от които 6 по български език и литература, 7 по английски език, 1 по математика и 1 по химия, опазване на околната среда. И на държавния зрелостен изпит по професия приложен програмист имаме 5 пълни отлични оценки 6,00.